Аз искам да благодаря на всички вас, че сте тук днес. Ние живеем в едно много интересно време. Ако има нещо, от което не можем да се оплачем, това е, че живеем в интересни времена. Това интересно време има своите плюсове и минуси. Минуса за нас, музикантите, е, че ние не можем да живеем без вас, нашата публика. Знаете, че има много оркестри по света, които днес не могат да свирят. Едни от най-големите оркестри по света са от повече от половин година, без възможност да се издържат, музиканти сменят своите професии. Ние сме обаче тук и докато ви има вас, ще ни има и нас, за което ви благодарим. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.